Добре. Чакай да видя дали мога да дам. Супер. С тия дълги ръце. Сък! Ръво десен и тя две нагоре. Знаеш колко пусна резко? Трябва да го натисна, виж, че някой ги... Как си? На този старозагорец се пя да му излезе на устата по едно време, като не можеше да влазе. Да ти кажа. Не знам. Не, аз ти му дам защото вика ти 90% караш прав и останалата... Не, изблъска на два пъти. Тя се опита да влезе зад Опела и той не й даде. Добре, сигурно време.